Здравейте, приятели! Аз съм Никола Илчев от E-Commerce Academy и днес с Владимир Джиджишев от CallFlow си говорим за 5-те технологични тренда при обслужването на клиенти по телефона. Влади, здравей! Представи ни се с няколко изречения и ни кажи как се промени обслужването на клиенти в последните няколко месеца или година. Здравей, Никола! Казвам се Владимир Джиджишев. Аз съм бизнес развитие международни пазари в CallFlow. През последните две години имаше доста промени в начина на обслужване на клиентите. Една от основните причини всъщност е COVID-19. Ние всички знаем какво се случи миналата година и в България, и в световен мащаб. Всъщност компаниите трябваше да се адаптират към една нова действителност, която е свързана с това да има социална изолация. Много от компаниите трябваше да позволят на служителите си да работят от вкъщи, за да могат да продължат да обслужват и въобще да имат бизнес. Това, разбира се, доведе като един допълнителни предизвикателства пред всички компании, как всъщност да обслужват по-добре служителите си в тази нова обстановка. Не само това, но и как да подобрят и да държат качеството на това ниво, както е било и до самата криза COVID-19. Може би тук е и момента да те попитам, кои са тези 5 нови тенденции, които диктуват новите правила при работа с клиенти? Основният тренд, който се появи и продължава и през тази година и ще продължава и през следващите години, е всъщност дистанционната работа на служителите. Като имам предвид дистанционна, това означава от вкъщи, от морето, от планината, от всякъде. Едно проучване на Forbes показва, че 70% от служителите до 2025 година ще работят изцяло дистанционно 5 дена в седмицата. Това започна всъщност 2020, продължава 2021 и ще увеличава мащабите си. Разбира се, ние CallFlow с нашите иновативни продукти, телефонна централа и Cloud Contacting Center правиме възможно това да се случва и подпомагаме различните бизнеси. Една компания, за да използва телефонната централа и да обслужва клиентите си по-добре, включително и дистанционно, и е необходимо единствено компютър и веб-браузър за всеки един от служителите, което прави много лесно използването ѝ. Имаме клиенти, които динамично добавят агенти сега в пандемията и те си работят изцяло от вкъщи. Вторият тренд, който афектира изцяло обслужването на клиенти е и всъщност работата от вкъщи и дистанционно е всъщност това, че когато работим от вкъщи, много трудно правиме граница между личното време и работното време, което довежда неминуемо до това, че хората работят повече, когато са вкъщи. Някой път след 8 часа, 9 часа, 10 часа, което не е много добре и здравословно за тях. В тази връзка нашите продукти Cloud PBX главно и контактния център имат функционалности, които подпомагат това да се ограничи безконтролното работно време. Една от функциите е да се заложи в Cloud PBX работно време от 9 до 5 часа. След което системата автоматично минава към гласово съобщение и voice to mail. Много от нашите клиенти използват тази функционалност дори да избегнат нощните смени. Една от известните зеленчукови борси в София използват следработно време Welcome Message, който е за следработно време, и IVR-а, за да приемат поръчки. Всички тези поръчки идват като имейл, като аудиофайл по имейла към служителя и сутринта той, като дойде на работа, може да обслужи клиентите, т.е. да изпрати поръчките. Третият тренд, който е много добре изразен, е всъщност как компаниите следят работата на служителите си и то в качеството съответно и обема на работа, когато те работят дистанционно. Продуктите на CallFlow, Cloud PBX и Call Center имат
advanced статистики, които показват изцяло времето, в което служител е работил от сутринта в момента, в който те са логнали в системата, междинните почивки, които са направили, до края на работния ден. Това дава увереност на компаниите, че техните служители изпълняват задълженията си. Също така, статистиките показват броя на разговорите, които са провели през деня. Имахме случай в една финансова институция. Не знаеха колко разговори правят на ден. Включително не знаеха колко пропуснати обаждания имат на ден. Чрез нашите статистики те осъзнаха, че правят огромно количество разговори, но и много голямо количество всъщност имат пропуснати разговори. За да се проследи качеството на разговорите, ние предлагаме в нашите продукти запис. Тоест, менеджерите могат след всеки един разговор или в края на деня да проследят как служителите са обслужвали клиентите. Четвъртия тренд е съвременното работно място. В една компания има множество софтуери, обикновено които не са свързани помежду си. Ние това го разбираме и наблягаме в последните години много на интеграция с различни ERP и CRM системи. Това позволява служителите да работят в една среда и да не превключат постоянно между различни софтуери. Ако нямаме тази интеграция, служителът ще трябва да работи в една система CRM, ако се наложи нещо да направи в друга, копира информацията във втора система. Ние сме интегрирали Cloud PBX и контактния център с множество CRM-и. Ще спомена някои от тях, защото е важно за всеки един бизнес да имат ефективност на работата. Интеграции имаме с Dynamics 365, Microsoft Teams, с Zoho, с HubSpot, с Oracle, NetSuite, както и с множество други софтуерни CRM системи. Cloud PBX има също така и универсално API за връзка с third party системи, софтуерни системи, с които ние в момента нямаме интеграция. Петия тренд е оптимизация на бизнес процесите. Това винаги е валидно във всеки един бизнес. Компаниите искат да са много ефективни и всичко да върви много гладко. Ние с нашите продукти всъщност подобряваме процесите в компаниите, като им даваме възможност да автоматизират голяма част. Имаме такъв пример, в който компании използват нашият agentless IVR за изходящи кампании. В тези кампании всъщност Cloud PBX прави изходящи обаждания на множество клиенти, за да съобщи някаква информация. Това може да бъде, примерно в финансовия сектор, може да е за предстояща вноска, както и за сумата, която дължи клиент. Чрез входящият IVR, който е с интелигентна логика, ние може да автоматизираме и входящи запитвания за, да речем, в финансовия сектор, за предстояща вноска или колко дължи клиента. Като Cloud PBX взима тази информация от банковата система или от финансовата система на компанията и я конвертира до гласово съобщение, което информира клиента. По този начин компаниите спестяват ресурс, човешки ресурс от агенти, както и съответно пари, разбира се. И нека в обобщение кажем, кое е основното при тези трендове и как услугите на CallFlow помагат всъщност на вашите клиенти? И петте тренда всъщност показват една промяна в начина на водене на бизнес. И аз мога смело да кажа, че CallFlow подпомага бизнеса в тези предизвикателства. С всичките функционалности, които даваме, бизнесите, които са ни се доверили, първо могат да бъдат по-конкурентно способни и да повишат качеството на обслужване на клиентите си в тази нова обстановка.